Доста често се случва това в българското семейство, или поне аз съм го наблюдавала и в мои клиенти, при мои приятели, че един от съпрузите не умее да спори, не умее да разговаря асертивно. И това естествено е начин, по който да създадем скандал. Обикновено бих казала да се отбягва конфликт, но това е невъзможно. Има много въпроси, които е важно да бъдат разрешавани от двамата. Неизрастването във връзката води до разпада на тази връзка. И ми се е случило да виждам как един от партньорите е израснал, а другият е изостанал в тази връзка. И за съжаление, такава връзка дълго не могат да бъдат заедно тези партньори. То като е незрял единият, той не се интересува как си, не се интересува как е преминал денят. Това е егоизъм, той се интересува само единствено от себе си. И то в един момент някак си се опитваш да разрешиш само малка част от деня, малка част от настоящите потребности, а остават едни въпроси, които са много належащи за разрешаване и тогава си сам трябва да го разрешиш, защото има проблем. И някак се чувстваш сам в това.